Здравейте, здравейте! Ето ги и страниците. Подготвяме да затваряме шатрите, както е тази червената. Още отстрани не сме много готови, но ще го направим ето така. И тази тук. Всеки момент. В зелената понаредихме рафтове, между другото. Сега ще ви направя видеа. Да видите за какво става въпрос. Това е зелената шатра. Започваме тук от края, леко по леко да подреждаме абсолютно всичко. Вижте, тези рафтове още са празни. Ето тук слагаме неща. Доста интересно. Ами това е, дами и господа, от втория ни обект в Перник, където работиме всеки ден за момента. Втория ни обект. На единия обект в Перник работиме само събота и неделя вече, и на другия обект, от който сега ви снимам видеото, работиме всеки ден за момента. Ето тук вече имаме и скарабира, имаме и зеленчуци на български производители, мебели и какво ли още не. Всякакви джунджури. Коледните работи изкарахме вече, детски докарахме, много интересни неща. Кашони с най-различни работи. Лудницата е пълна, но всеки ден работиме. Някой, ако има нужда от трудова терапия да подрежда, да се радва на красоти, може да дойде и да помогне. По което и да е време, защото наистина много работа ни минава през ръцете, за да съществуваме изобщо. Ами, ето го там и Чичко Ленин. И обекта ни в Сапарева баня не е на последно място, да не забравя да кажа и за там. Там сме от сряда до неделя. Очакваме ви. Чао, чао, бъдете здрави!